Сега ще пратя паркинга, При него са разделени, виждате, на 6 участъка, Тракийски, тук Боян Българянов, Ляна Димитрова, тук тази част и за двойното училище, тук в Вичов Опазов и този част, който е след Рижки проход. На 6 района са разделени и виждате всички малки улички, те са около 100, над 160 улици са, а пък на Титан БКС са около 60 мисля. Макар и тая заран да ми докладвахте, че ситуацията е спокойна и няма проблеми, аз искам да ви кажа, че позвъняванията по телефоните продължават да ни информират граждани за непочистени улици, пък в крайна сметка те са хората, които ни дават оценката на всички нас. За това дали сме си свършили работа и не сме си свършили работа. Да докладвате каква е ситуацията. Имах също проблем, който и продължава и сега до някъде да е на улица Васил Друмев в двете платна. Но там където сминават автомобилите, в момента там е до черно. В страни има много спряли автомобили, които не може да се ушири платното и от това създават вече допълнителните проблеми. Последният ход, който го направихме сега с инженер Тодоров, по обяд улицата на Титан БКС, това поне, което ходихме, са навсякъде на черен, на асфалт. Просто молбата ми, ако има някаква възможност, по начина както работиха фирмите, които извършваха ремонти по ИСПА, да поставят някакви уведомителни табели и така нататък, че от еди колко се до еди колко ще се поне в светлата част на денощото пътните превозни средства, които са по улицата, да бъдат изтеглени от собствениците си. Вчера разговарях с един от фирмите, която почиства един, може би при вас работи, в БКС-то, на една фадрома. Не, това е от Стойков. От Стойков ли е? Стойков е нева улицата. Да. И човека ми каза, господин Христов, аз не мога да влезна там. Елате да видите, от двете страни има спирали автомобили, няма на къде да мина с граблото. Ще закача някой автомобил. Така че трябва да предприемем незабавни мерки, след като отмине този сняг, да регулираме там, да не се спира от двете страни. Не само там, и на други улици. И пак ще помоля и медиите да призовем гражданите, тези, които имат възможност и имат гаражи, да си прибират автомобилите в гаражите или да паркират правилно. Защото вие виждате по централната част има изоставени автомобили. Спрямо на 1 метър от тротуара и минават го, заобикалят колите. Аз пак казвам, значи може и гражданите да имат вина, но ние сме хората. Сутрин в 9 часа, докато има сняг, да идва по един представител, ако трябва да не идвате вие, да идва някой друг, но да ни дава такава информация. Също, Сергей, за тебе. Малките улички, кои са почистени, искам писмено да ми се докладва.